Искаш да станеш умен. В повечето страни ти казват, че отнема 12 години училище, плюс 4 години университет, плюс 6 години бакалавър. Но всъщност това, в което се превръщаш, е бездомник. Това дори не е шега. Погледнато от добрата страна, когато направиш пост за това как не можеш да си намериш работа, ще можеш да го напишеш без грешки. Ако не си се досетил от заглавието, да станеш умен всъщност е много лесно. Дори и да си мислиш, че си генетично глупав, ако се сравниш с всяко друго животно, всъщност си доста умен. Когато хора като теб и мен казваме, че искаме да станем умни, това означава няколко неща. Искаме да научим полезни умения, за да изкарваме повече пари. Искаме да сме добри в решаването на проблеми, за да изкарваме повече пари. Искаме да получаваме по-добри оценки, за да изкарваме повече пари. И накрая искаме да звучим умни в разговори. Достатъчно, за да ни уважават, но не чак толкова, че да ни смятат за зубари. Проблемът е, че повечето съвети в интернет са толкова неясни и философски, че дори и да работят, единствените хора, които могат да ги приложат, са Лили Иванова и Сократ. Ако вместо това потърсиш конкретни съвети, които можеш да приложиш веднага, ето какво ще получиш. Яж боровинки, защото са полезни. Пий чисто кафе. Спортувай. Спи повече. Прави IQ тестове. Слушай класическа музика. Тези неща звучат добре, но в даден момент трябва да научиш нещо полезно. Освен това, в миналото е имало гении, които прекарвали по цял ден, учейки на бюро, само с 2 часа сън. Какво реално можеш да направиш, за да станеш умен? Като изключим лайфхакове от Facebook пост, копирани от някоя статия, вдъхновена от цитат, изрисуван с спрей в метрото в Дружба. Най-важното нещо, което трябва да правиш, е да четеш. Ще попиташ, какво да чета? Зависи. Художествената литература е полезна, защото ти помага да научиш много и обогатява речника ти. А и ако четеш много диалози, дори ще се чувстваш сякаш имаш приятели. Но повечето хора се насочват директно към научната литература, която всъщност е ключа към това да казваш интересни факти в разговори. Например, ако прочетеш тази книга, можеш да изглеждаш като човек, който знае история. Ключът е да не звучиш като зубър. Интересно е как сме еволюирали от шимпанзетата, нали? Всъщност, еволюцията не е линейна и няколко хуманоидни вида са обитавали Земята едновременно, като нито един от тях дори да може да се смята за шимпанзе. Това може да звучи нормално в коментар под YouTube видео, но в реалния живот започването на изречение с всъщност, ще те направи мигновено неприятен. Замени го с лесно, всъщност. А сега се абонирай за канала и нека повторим разговора. Интересно е как сме еволюирали от шимпанзетата, нали? Да, наистина. Наскоро четох нещо по темата и се оказа, че хората и шимпанзетата не са точно еволюирали един от друг, а по-скоро са се развивали паралелно. Ето така можеш да изглеждаш умен, но също и скромен и да звучиш като човек, който не прекарва целия си живот в интернет. Ключът е, когато споделяш знания, да не караш другите да се чувстват глупави. Така хората ще научат нещо от теб и в тяхните очи ще изглеждаш по-умен. Как да намираш книги? Всъщност е много лесно. Не е нужно да четеш книгите, които всички идиоти в интернет ти препоръчват. Просто избери тема, за която искаш да научиш нещо. Например, почистване. Сега напиши в Google «Книги за почистване». Ето една, която изглежда добре. Обикновено тези книги струват пари, но ако пръстът ти случайно се подхлъзне, може случайно да попаднеш на този уебсайт. И по случайност да потърсиш заглавието на книгата. И съвсем случайно да кликнеш на първия линк. И съвсем случайно да изтеглиш един файл и да го отвориш. Сега, когато вече имаш книгата, ще откриеш не само, че можеш да използваш интересни факти от нея в разговор, но и че ще научиш много полезни умения от нея. Има 10 неща, които трябва да знаеш, преди да учиш ново умение. 1. Ако не практикуваш умението, мозъкът ти ще го сметне за ненужно и ще го забрави. 2. Трябва да знаеш само 20% от информацията, за да овладееш 80% от умението. Мисля, че и 2 са достатъчни, така че нека продължим. Това е графика, която показва как ще се подобряваш с времето. Както виждаш, просто с малко практика, може да се подобриш значително. Но трябва да го практикуваш. Например, никой не се е научил как да връзва вратовръзка, само като гледа видео как се връзва вратовръзка. Научаваш се да връзваш вратовръзка, като връзваш вратовръзка, докато гледаш как се връзва вратовръзка. Същото е и с четенето. Книгите ще те направят умен,
Само ако дадеш на мозъка си причина да запомни информацията. Ако прочетеш книга за почистване на стая, отиди и почисти някоя стая. Не е нужно дори да е твоята, просто почисти някоя. И това умение вече никога няма да го забравиш. Когато научиш нещо, започни да го практикуваш. Или ако не можеш да го направиш в момента, просто си представи, че го правиш. Използвай всичко, което научиш. И ако можеш да си представиш момент, в който ще ти е полезно, ще разбереш, че това е буквално начинът, по който работи цялата система. Ти научаваш някаква информация, но тъй като ще минат около 15 години преди да я използваш, учителят създава въображаема ситуация, в която тази информация става полезна. Това е тест. Изпит, който съдържа въпроси точно върху тази информация. Ако сбъркаш, се проваляш. А ако си в Северна Корея, отиваш в затвора. Шегувам се. Това се случва само ако преписваш. Обикновено това е достатъчно, за да накараш мозъкът ти поне да се опита да запомни информацията. Единственият проблем е, че след като теста свърши, мозъкът ти решава, че тази информация вече не е полезна и я забравяш. Някои хора смятат, че повторението е начин да запомнят информацията. Но в действителност, най-добрите резултати идват от решаването на практически въпроси, защото те симулират реалната ситуация, в която ще трябва да използваш наученото. Например, представи си, че висиш от сграда с една ръка, а някой е там, за да те издърпа, но ще го направи само ако можеш да му кажеш устройството на клетката. Научаването на информация и убеждаването на мозъка, че тя е полезна, е всичко, от което се нуждаеш, за да станеш умен. А книгите са най-добрият начин да научиш нещо. Няма излишни приказки, няма разсейване. Само чиста информация и много упражнения. И ако някога поискаш да приемеш предизвикателството, има един сайт, на който можеш случайно да попаднеш и случайно да изтеглиш безплатни книги на всяка тема, която пожелаеш. Но преди да го направиш, събирам дарения под формата на абонати за следващото видео. А то ще бъде съвсем скоро. Шегувам се.